Ще го светим. Нека със силата на Светият кръст бъде осветено това знаме. Нека с Дух Свети и светата вода, със силата на Йордана, да бъде осветено това знаме. И нека със силата на Господнята молитва да бъде свято това знаме. Свято да е. Нека премине през многострадалната българска земя и изтрие хилядите български сълзи. А вие, момци, върдете я, като зеницата на очите си, защото е свято делото ви. И нека Бог ви дарува победа. Амин. На съвестта си пред Евангелието, кръста и револвера и пред светия пряпорец, войводо сбирай четата, нека сам Бог бъде свидетел на вашата клетва. Чета, събирайте се! Нека да се закълнем в името на България, в честта ни и в нашето освобождение. Свалете кълпаците, па се прекрастете и повтаряйте след мене. Заклевам се в името на Всемогъщия Бог и в честта си, че ще бъда верен на своята клетва, че ще се боря до последна капка кръв за свободата на българите, че няма да издам никого и нищо. Няма да издам никого и нищо. Докъде падна мъртъв или се освободи от игето на тирана. Кълна се пред Бога и пред човеците. Ако не изпълня всичко напълно, да бъда поразен като Каина и проклет като Юда. И нека Бог и Света Богородица са ми на помощ. Амин. А сега минете и целунете знамето. Ала внимавайте как ще го целуните. Да го не целуните както Юда целуна Христа. Амин.